Нашата клиника е специализирана основно за лечение на дискови хернии и заболявания на опорно-двигателния апарат. Нашия екип се състои от 15 човека, между тях сме 8 лекари, основно физиотерапевти, невролози, ортопед, даже от скоро време имаме и психолог. Като цяло в този си вид клиниката функционира от 3 години, на което сме на това място, но нашия опит е, може би, в областта на лечението от дисковите хернии, може би от рамките на около 15 години работим. Но в този си вид сме от 3 години. Можем така да се похвалим с добри резултати, имаме пациенти от цялата страна. Затова сме направили, разполагаме и с леглова база при нас. И нашата цел е основно доколкото можем, да помагаме с повече природни алтернативни методи на лечение и по възможност да се избегнат и оперативните интервенции.